С Кака и Михела малко ще покараме колела. Сега ще се опитам да изнервя, за да я документирам изнервена. Значи много мрази така да я, докато кара да я буташ, да я щипеш. Да видим дали ще успея да го направя сега. Айде, няма. Ще кажеш нещо? О, колко е срамежлива! Ой, моне! Добре, че не гледаш напред. Ако ме блъсне някаква кола, обичам много всички. Много ги обичам. В момента сме в Герман. Вижда се Витуша. Как имаме за кисело мляко? Айде сега! Ти не знай много там. Направо сме само. Той ме вижда обаче.